Знака. Знака мали малко. Папузо. Папузо, кузо. Къде е папузо, кузо? Къде е папузо, кузо? Ендуска, кузка. Ендуска, малка, кузка. Коти думито. Коти думито. Малко пъти. Малко сладко пъти. Малко сладко пъти. Маленька сладка. Малка сладка колюска. Ендуска, колюска. Ендуска, колюска. Сичите мъжичките сега. Скъсите мъжичките. Анди. Кувам ти. Купи съм ти. Чувовчо. Чувовчо, малка. Къде малка? Чувовчо. И пипи, чучо. Нямам да видим зъбките. Нямам да види колко си стара. Чакай да видим сега. Само да ги видим зъбите. Андичко. Колко мъмичкото падна. Мама да почешко главичкото, дай му да почешко. Мама чешкото. Глиско.